Здравейте, приятели! Имате ли лесна стратегия за търговия на финансовите пазари с висок процент на успеваемост? В следващите минути ще ви демонстрирам подобна концепция, базирана на дупки в пазарната структура. Това е една идея, която можете да разширите и доразвиете в пълноправна стратегия за ръчна търговия. Ще ви представя няколко предложения за това в хода на видеото. Нека започвам. Идеята е базирана на така наречените имбаланси. За имбаланс можете да гледате видеото, което съм направил по въпроса, линка в горния десен ъгъл на екрана. Идеята е проста. Там, където имаме позитивен имбаланс или зелен имбаланс, купуваме, а там, където имаме червен имбаланс, продаваме. Значи това не е идея, която трябва да приемете като твърдо правило. Считайте това като зона, в която търсим реакция срещу зоната на имбаланс или по посока, като продължение. Най-високия процент на реактивност забелязваме, когато има ликвидност, изметена по посока на зоната на имбаланс или по посока на дупката на пазара, с цел да обърнем движението на цената. Както виждате, в момента имаме няколко дупки надолу, които трябва да бъдат запълнени, така че може да търгуваме срещу тях. Но в случая виждаме, че има дупка на дневно ниво и очакваме цената да обърне, затова влизаме на къса позиция. Ето ги късите позиции. До там, до следващата дупка. Това е съвсем груб тест. Разбира се, нямаме съотношение риск-печалба и разни такива параметри, които може да се конструирате сами в хода на разработката на тази идея. Къса позиция, силен момент. Влизам още веднъж с цел да продължим надолу. Понякога цената отнема доста време и тества търпението ви, но рано или късно ще продължи в посоката, по която е предназначена. Отново запълни дупка. Затваряме. И в момента може би ще търсим дълга позиция на това ниво. Нека да видим как реагира. Търсим някакво моментно състояние или поне да измете ликвидност на това ниво. Ето в момента изметаме ликвидност. И директно купуваме. Нямаше реакция. Реакцията може да дойде по-късно, може и не. Продължаваме с дълго очакване и затваряме. Докато чакаме цената да падне, тъй като образува ликвидности, може да вземем дълги позиции. Една свещичка е един ден, това е дневна рамка, но разбира се, тъй като цената е фрактална, може да опитате и на една минута, ако имате търпение. И нерви, разбира се. Продължаваме. Цената трябва да най-вероятно да измете ликвидностите на горно ниво, за да достави след това по ниските нива, така че ще търсим ето сега съвсем бърз скалп на тези върхове. Готово. Като цяло ребалансирането се получава между продавачи и купувачи. Ето виждате резултатите до сега на този бактест, съвсем случайен.
Добре, в момента запълнихме дупка. Ето е дупката. Както виждате, използваме индикатор Fair Value Gap на Lux Algo. Добре, сега търсим къси позиции. Като се целим в тия ликвидности, които са по долните етажи. Влизаме директно къса. Затваряме. Купуваме на това ниво. Добре, това е. И отново търсим къси позиции. Може би след потвърждение. Както знаете, няма нищо сигурно. Моментна свещичка. Ще купим обаче тук. Цената формира ликвидности, които след малко ще атакува. Купуваме отново. Имаме дупка, която трябва да се запълни. Ето става запълнен в момента. И сега може да сме сигурни, че ще влезем на къса позиция. Ето е ликвидността. Ниво на подкрепа, двойно дъно. Влизаме с по-голям лот. Поставяме се ниво на Take Profit. Бум. Ето. Ето ги кривата на нашия баланс. 93% profitable. Препоръчвам да направите същия тест. Може би маркирайте имбалансите на висока времева рамка, след това слезте една времева рамка надолу и търсете за моментен отговор или импулсни свещички, които променят посоката или пък потвърждават текуща посока. Надявам се това видео да ви е било полезно, да ви накара да се замислите по въпроса и това как можете да подобрите тази идея. Оставете коментар, запишете се за канала и успешна търговия!